И е добро да сте въобще една епизода на Буен Спаски. Днес играме Hunger Games повторно на Bad Lion IP. Какво всяко е видео в description ке имате. Значи ова е добра мапа. Всяком да стасвам до Deathmatch. Но не знам дали ке ми се изпълнат желаните, затоа што имам много про плеерс тука. Така да ке видиме, што следва. Опа, чес. Не го чекава в ова. Значи трябва малко по-бързо овдека. По-бързо трябва да отваряме честовите, да бегаме трябва после. Значи така. Окей, да сменам. Значи. Добро. Опа! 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 Оооо! Мъртъв е! Братов е. Значи дечки некако се спасив, мислил дека няма да го убил. И арморът не мога видов баш. И аз само на бут съм бил. Добро, няма веза. Той е мъртъв. Добро, окей, излизам от овдека. Си на хелтъв ме някако. Значи, не знам къде им нова мапа тир двойки, тир ту. Но ке се обидам да дознам. Добро. Ходиме понатака. Да видиме. Значи няма нещо тука, някой час. Уф, че те мавам, дойди ми само. Значи една ерол имаме. Некуно. Ой, така има час, а мислам, ако има и тир двайка час. Добре. Не съм сигурен, но мислам, че има и тир двойка. Еве веке, че се найдохме. Добро. Някой е мъртъв. Дойди снимам! Дойди снимам! Добро. Значи малко децата от патът ми викат. Но няма връзка. Уф, ходиме понатака. Ебе ще един час найдохме. Абе снимам! Ай! Не се разбира това. То са Андри, Нино. Нино, може би не го знаете. От Скопия той дойде овдека. Кай нас. За времето на летният разпус. Бидейки баба му живе овде и така.
Добро, неговиот канал на Нино каналот е Diamond Place. Има 0 субскрайбери, мислам дека е така. А има едно видео. Е, еве тир двойка. Тир чу. Што не ми треба? Опа. Чувака. Треба да најдеме крафтинг. Табле. Табле треба да најдеме. А, оф. Значи няма да користам много. Ова како се викаше фишинг рот. Само колко да го имам. Добро, овде има еден тир двойка, тир ту. Прво играч, кой е тъй? Но, what the fuck? Добро, овде да видим. Избъга ли овој проиграч? Значи тоа е многу добро. Стекло, но јас не сум. Опа, чест. Него не видов. Добро, правите бетме. Тоа ме много радва, значи треба некој да умре, за да има дет меч. Тоа го знаете. Уф, много глупи айтемс. Значи вепанот не е най-слабиот, што може да биде. Мислам, не най-слабиот, но од свордовите тоа е най-слаб. После Golden Sword е Wooden Sword, а аз Wooden Sword имам. Уф, значи трябва да найдем еден крафтинг тайво. Ке биде по-добро. Ке крафтаме Iron Sword, значи четворица сме, ке има Deathmatch, но не знам дали ке има со мене Deathmatch. Уф, добро. Не знам дали ќе бидам во Deathmatch. За 10 сетс, дали ќе можам нешто да крафтам? Не. Не ќе да можам ништо да крафтам, дечки. Значи, фул айронски се сите. Скоро, не? Тим, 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 тим. Тим, тим, тим. Проиграч, тим. Тим, тим. Добро. Уф, дай да ги убием овие. Тим сме, бе! Оооо, what? Ми излажа. Може, треба, може би требаше да те помогам. Да видим сега кой ќе победи, сигурно тимот ќе победи. Ово нема шанси против невидите. Тие се фул айронски, ово со честплейт и легендс. Чейно на айронски, но нема връзка. Видите, овие се скоро фул айронски. Значи сега со бол може би ќе се тепаат. Брате, ти не си ми брат. И видите Diamond Sword-ови емоциите, а јас со Wooden Sword.
Това е малко пресмешно. Начало мисля на добър вол с мен, спен. Но не може против двойцата. Че за една и половината. А ви не знам защо не мога отидат и да го убият. Това ми е много глупо, вака са болки се те пат, но няма да му отидат да го убият. И аз да бе в Киоти бе в по... Ой, те овде. Ово е фул айронски. Е. Фул айронски, ово е с чест чейн. Ово е чест плейт с хелмет чейн. Но... Ева... Ева... Много му тек на проиграч. Значи ово и нели го видохме от та високата кукя. Мисля, ки умре проиграч. Не знам. Не съм сигурен. Значи овде може би има чес. Е ви рекав. Никой не го забележа. Ей, ови е Тимот. Значи, дечки, ово беше все за ово епизода, се гледаме на...